поредна победа за ЦСКА. Удовлетворен ли сте от това, което видях? Да, абсолютно удовлетворен. Казах преди мача, искаме реванш, получихме го. Играхме красив футбол, победихме заслужено. Така че това е ЦСКА. Виждате, че ние сме най-добрият отбор за сега. Съжаляваме за първия полусезон. Можеше да станем шампиони, но нещата ще си дойдат на место. Така че радостен съм, щастлив сме. Играваме красив футбол, всички са доволни. Не само привържените на ЦСКА. И едно пожелание е публиката на ЦСКА да се върне на трибуните, да подкрепи отбора, както беше преди. Така че да вземат всички своето място и всичко да бъде наред в клуба. Преди добрата игра, може ли да се каже, че ЦСКА е морален шампион? Еми, бих казал, че е абсолютно точен въпрос. Може би морален шампион наистина. Ние се борихме до край, ще продължаваме с нашата хубава игра. Това, което се случи, не искам да коментирам нищо. На заслужено място сме в момента, но ме радва, че отбора играе добре, че показваме хубава игра и пак казвам, че всички го харесват. Това за мен е прекрасно и искам да благодаря на всички футболисти, на треньорите, на всички хора от администрацията, и които се борят за това ниво на ЦСКА. Знаете, ние понесохме много хули, много биди. Отначало старахме се всичко да бъде наред. Аз мисля, че задължително на СОП ЦСКА ще се развива и тук на там ще получаваме заслужено място и в Европа, и в вътрешното първенство. Господин Борисов и господин Иванов май ги нямаше този път на стадиона. Напротив, горе си двамата собственици. Аз мисля, че и те са доволни от това, което казвам в гора. Така че може да ги изчакате, може да вземете някои въпроси. Горе са във ВИП-а, ще следят след малко, така че ще се